Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в днешното видео, в което ще ви покажа как да си направите футболна топка в Майнкрафт, като тази. Реално ви трябват няколко командни блока, ето тези две колони. Първата колона е само за спаунването на футболна топка, а другите четири командни блока, реално тази колона, е за функционирането и добавянето на различни ефекти по време на съществуването на самата топка, за да може тя да функционира правилно. Та, нека да започнем първо с спаунването на топката и реално как работи тя. Като за начало първият команден блок, естествено казвам, всички командни блокове ще може да ги намерите долу в описанието на видеото. И искам да отбележа, че това видео е направено на версия 1.17.1, което ще рече, че може тези командни блокове да не работят за по-стари или за по-нови версии на Minecraft. Също така тези командни блокове са направени на Minecraft Java Edition, което също означава, че напълно вероятно е тези командни блокове да не работят, командите да не работят за Minecraft, която е за телефон, мобилната Minecraft и Windows версията на Minecraft. Така че, нали, тук говорим само за Minecraft Java Edition. Не отговарям за останалите версии на Minecraft. Нека да започнем първо с спаунването на самата топка. Топката представлява реално една котка. Котка, която се казва с, нали, къстъм име Bow. Тази котка няма изкуствен интелект, което означава, че няма, не може да се движи. И като се удря, се случва това нещо. Нейният хитбокс е идеален за това котката да бъде топка, защото реално хитбокса е голям, колкото главата на един армор стенд, когато къстъм глава бива сложена на армор стенд, когато, нали, хитбокса е голям, колкото главата на армор стенд. Така че нека да спалним и самият армор стенд. Ето така. И армор стенда реално се спалнва тук. Този армор стенд трябва да бъде телепортиран на тази топка, нали, в този квадрат, хитбокса на самата котка. Реално, ние го телепортираме с ето тази команда и вижте всъщност какво се получава. Нали? Да речем, да го телепортираме на минус 1. И ето така, това се случва, когато армор стенда бива телепортиран при самата котка, реално. И почти е влезнал вътре в нейният хитбокс. За да бъдем максимално точни, ще го телепортираме на координатите на самата котка. Само че с минус 1.4 по-надолу, което ще рече, че идва точно в хитбокса на котката. Тази колона за спаунването на самата топка е следната. Първият команден блок е импулсен и има нужда от редстоун. Реално, тук командата представлява това нещо, екзекютва най-близкият играч до командните блокове и при него създава котка, спаунва котка на същите координати, на които е играча, естествено, която няма изкуствен интелект, няма гравитация, за гравитацията с малко ще поговорим, и е безшумна, silent. Нали? Да не се чува постоянно мяу, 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 мяу. Също така има къстъм име Bow. И няма реално няма дропване на лут. Съответно, самата котка, когато бъде убита, няма да дропне риба или нещо подобно. След това, от тази колона, качваме един блок нагоре, който блок е chain и е постоянно активиран, нали? В този блок, реално, даваме ефект на entity, което се казва Bow, димек на самата котка с къстъм името, даваме ефект Invisibility за 99999 секунди с 255 здравина на ефекта, Amplifier. И след това пускаме True, така че ефекта да не бъде видим, нали, има и такива балончета, които излизат, да не се вижда.
това нещо отново е постоянно активирано и е върху този команден блок. След третия команден блок е спаунването на самият Armor Stand. Отново по същия принцип, както при котката, проверяваме най-близкият играч и спаунваме на него, на неговите координати реално. Armor Stand, който Armor Stand е invertible, което означава, че не може да бъде убит от човек, който е на survival. Също така Armor Stand има custom име Ball Text като текстура, нали? Текст като текстура. Защото реално Armor Stand само това допринася, има къстъм глава на него, която представлява топка, нали, текстура на топка. Има No Gravity, за самата гравитация с малко ще говорим, защото там е малко интересно. И Marker 1B, което означава, че да няма самият Armor Stand Hitbox и да не може да бъде удрян. Има Invisibility, естествено, Armor Items, нали, тук са самият Custom Player Head, който е, нали, самата текстура на топката, който е толкова дълъг. Това представлява третият команден блок от спаун колоната на топката. Естествено, отново казвам, може да намерите командите за различните, нали, за двете колони долу в описанието. Подробно са написани, просто вие трябва да ги подредите по следния начин, специално тази колона, и да натиснете този бутон. Но, обаче, скъпи приятелчета, преди да натиснем този бутон, искам да ви покажа другите командни блокове, какво представляват. Реално това са 4 други командни блокове, които са постоянно активирани и постоянно са на repeat. Нали, ето repeat и е постоянно активиран. Реално първият команден блок дава ефект на котката, която, нали, на entity-то, което се казва bow, дава regeneration за една секунда. Това означава, че когато удряте топката, тя постоянно регенерира своята кръв, котката, самата котка, и нали, с ръка ще ви е много трудно да убиете. Това е първият repeat блок, който е постоянно, нали, ето, постоянно активиран. Вторият repeat блок, който е постоянно активиран, е дата. Реално тук сетваме дата на котката, която да е постоянно седнала. Съответно, това нещо кара котката да сяда, за да не може, има един бък, който се получава, така че котката има интерес да върви на някъде, но пък няма изкуствен интелект и някакво такова, топката леко се помръдва и не е приятно. Затова този команден блок решава този проблем, като постоянно кара котката да бъде седнала и проблема изчезва. Този команден блок отново е на repeat и е постоянно активиран. Третият команден блок, който е на repeat, е самата телепортация на Armor Stand-а към самата топка. Екзекютваме, нали, entity-то, котка с име Bow. Сетваме на това entity команда TP Teleport Type Armor Stand с къстъм име Bow Text като текстура на координатите на самата котка, обаче с условие минус 1,4 координата надолу, така че главата да слезне до котката, защото, нали, знаете, Armor Stand е голямичък и то, самата котка е в краката му. Реално той трябва да слезне блок и 4 пиксела надолу, така че топката да застане перфектно на хитбокса на самата котка. Това нещо постоянно е активирано, ама постоянно, и е repeat. Четвъртия команден блок отново е активиран, постоянно на repeat и е активиран. В момента съм ги изключил, за да ви покажа как работи самата топка, нали, котката и Armor Stand-а. Отново повтарям, ще намерите кодовете в описанието на това видео, но това е repeat и е постоянно. Ето, постоянно активиран. Така че внимавайте какво виждате на вашите екрани и какво правите във вашите светове, за да не ми казвате, че после не работите. И отново повтарям, това е за версия 1.17.1 на Minecraft Java Edition, което означава, че на по-стари или по-нови версии
е напълно възможно да не работят тези кодове, както и на различни едишени на Minecraft, като мобилната версия или Windows Edition, също напълно възможно е точно пак там да не работят. Така, този четвърти команден блок, който е repeat и постоянно активиран, проверява, кара реално entity с име, custom име, bold text, реално armor стенда, да проверява дали съществува котка с име bold. И когато не съществува такова нещо, той автоматично бива убиван. Самият armor стенд. Което е много готино. И нека сега да видим какво се случва. Опаланка и топката е спалната. Какво се случва в момента? Котката е невидима, затова не можем да я видим нейният хитбокс, но реално го удряме и армор стенда бива телепортиран веднага при котката. Когато убием котката, нали, блока за регенерейшн не може толкова бързо да регенерира кръвта на котката, когато бива ударена с някаква по-силна брадва или оръжие. И като я ударим, тя, котката, бива убивана и Armor Stand разбира, че няма котка и реално и той се самоубива, така да го кажем. Относно гравитацията, за която ви казах, че ще говорим малко по-късно, която всъщност бива изключвана, No Gravity, го правя това нарочно, нали, изключвам гравитацията на топката нарочно, за да може тя да не, като бива удрена, да не подскача някакво супер гадно, неприятно подскачане се получава, когато удариш всеки един моб, тук не знам дали има моб, който мога да удара, например ето тази кокошка, виж като ударя как тя подскача. Това се получава с всеки един моб, това да не се получава, да бъде оправено, изключваме гравитацията на топката. Реално тази топка просто левитира във въздух. Нали? Виждате я? Тя просто левитира във въздух. И да. Това нещо допринася също така за премахване на неща наречени като тъчове в футбола. Когато сложите килимче, примерно на края на футболния терен, топката не може да излезне от него, защото тя се удря в ето този пиксел. И по този начин премахваме тъчовете, защото не мога да си представя как бих направил да хващаш и да хвърляш топката. Затова по този начин оправяме един проблем или замазваме някакво положение. Така че най-вероятно временно или за постоянно, но пък за момента работи по този начин, на този принцип. Другото интересно нещо е, че много зависи къде се намирате. Ако се намирате във въздуха, както аз съм в момента, и искате да спалните топка, тя реално се спалва в въздуха. Естествено, долу в описанието ще ви напиша и допълнителни команди, които да ползвате. Да речем командата tp entity name ball и се телепортира на вашите координати. За да може да се телепортирате топката при вас. Тази команда също ще намерите в описанието, както ще намерите и в описанието, скъпи приятелчета, линк за моят Instagram профил, който да последвате, защото е хубаво да последвате моят Instagram профил, така че моля ви се, последвайте ме, ако не сте го направили, както и команди за други предмети, като например пръчка, на която има ноубак, аз в момента нямам готова команда за това обаче, пръчка, която реално има ноубак и ноубак едно, две различни пръчки, когато бива ударена, когато топката бива ударена с ноубак или ноубак едно, тя бива изстрелвана по-надалече и реално това се едно с вие различните сила на шутове върху топката, така че отново ще намерите тези команди за тези пръчки долу в описанието на видеото. Скъпи приятелчета, надявам се да ви е харесало нещото видео, не забравяйте да ме последвате в Instagram, не забравяйте да дойдете на стрима, който най-вероятно в момента стримвам, ще намерите линк за стрима долу в описанието отново. Идвайте на стримовете, последвайте ме в Instagram и кажете мнение за топката, ще намерите линк, самите команди ще ги намерите долу в описанието на това видео. Първа колона, втора колона,
така ще бъдат подредени в описанието. Първата колона, знаете, правите я по този начин, слагате бутонче и спаунвате. Втората колона, всеки блок трябва да бъде на repeat и постоянно активиран и командите ще ги намерите в описанието. Също така, като искате да убиете котката, реално, или с брадва, или с следната команда, реално, пишете kill entity name ball и тя автоматично бива убивана. Скъпи приятел, благодаря, че гледахте. Всичко нужно ще го намерите долу в описанието, както и линк за моят стрим, за моят инстаграм. Последвайте ме в инстаграм, елате на стрима и ще се видим отново с вас следващия път, в което видео ще направим нещо още по-налудничево, може би. До скоро! Благодаря, че гледахте. Чао-чао!